И здравейте, потребители на YouTube, аз съм Никита Колев и ето днес ще ви покажа как може да си изтеглите песен от YouTube. Ето, пишем примерно Павел Венц, момичето от квартала. И ето, натискате, по-точно няма да бъде тази, ще бъде една друга. Примерно искате ето тази MBBank. Ето е песента. Така, натискаме на съобщения и маркираме го, както винаги. Маркираме. Влизаме в MP4. MP4 влизаме в Chrome, в MP4. Ето. Пишете MP4 YouTube. Така. Влизате тук. Тук натискате поставяне и той се поставя така до на MP4 и ето ви песента, която я искаме. До на MP3 и до на MP3 наново. Секунда само. До на MP3. Хайде. Замена на файла. И ето изтегля се песента. След като се изтегли, аз ви го показах, обаче на мен не можа да се пусне, защото беше от фалшив сайт. Сега, като теглите, няма да ви става така. Ето, вижте. Това е песента. Дано съм ви помогнал. Това е от мен, приятели. Дано клипът ви да е харесал. Ако е така, коментирайте, дайте палец нагоре и се абонирайте. Това е от мен. Чао!